Това е една изложба, която, която не беше много разгласена в медиите, която мина без откриване, защото някак си преценихме хората, които бяхме свързани с организацията на тази изложба или които бяха ангажирани в нейното случване, преценихме, че това откриване е възможно, то е закъсняло първо и второ, тя е била открита някога в нейния контекст, нейното откриване се е случвало. Това ще бъде едно закъсняло откриване, което ще ни постави в едно леко незавидно положение и за това сега, в момента, предлагам да пред нейния финисаж, пред нейния край, да проведем този разговор, с който да компенсираме липсата на нейното откриване, въпреки че такава изложба може би се случва веднъж на 20 години в галерията, ако въобще някога се е случвало, въпреки че тук са се случвали много важни изложби, много интересни, хубави и значими, разбира се, но това е една от редките и значими изложби и това е голямо достоинство за галерията. Тази изложба става възможна за България, за Видин, след 90-те години, когато не случайно ние сме сложили заедно до скупорите и куфара, като вещ, но той и като метафора. Тя става възможна тази изложба, след като падат границите, след като хората от Видин могат да пътуват по света и да доказват себе си на адекватни нива. Такъв е и този случай, тази колекция, тези творби на едни от най-значимите художници на 70-те, 80-те години, дори и по-рано в Италия. Тя е възможна точно от това отключване към света, от това отваряне, да го наречем, към света, или както е прието да се казва, на глобализацията или на този глобален живот или на глобалното село. Доктор Вълчев е основната фигура, основния човек, който направи възможно тази изложба да бъде в галерията. Той е нейният притежател на работите. Той ще ни разкаже за начина, по който тази колекция стига до него. Той е много любопитен наистина. Работите са свързани с една от най-значимите галерии, които са били в Италия в 70-те години, с един от най-значимите галеристи на Италия, но за всичко това нека доктор Вълчев да ни разкаже. Факт, благодарение най-вече на моят приятел Славчо Георгиев, мисля, че хората във Видин го познават, журналист, общественик, който в началото на новото хилядолетие, по 2002, живее в Италия и той попада в Неапол при Никола Инчисето, галерист, архитект. Галерията Fram Art Studio е открита в началото на 70-те години и е функционирала активно, организирала изложби до края на 90-те години. Така че всички тия работи са ми подарени и изпратени от Славчо. Да, съдбата действително понякога си прави шеги и интересни случаи. Преди да замине за Италия, той се интересуваше съвсем периферно от изкуство. Винаги, когато сме говорили с него, идва в нас, е гледал, но той не беше преди това обсебен от
колекционерски страсти. Или... Но попадайки в Италия и ставайки сътрудник на Никола Инчисето, работейки при него, той действително не само се запаля, както всичко, което прави Славчо, доста навътре навлезе и изключителни познания за италианското изкуство, а за разлика от България, там, когато човек се интересува, има предостатъчно литература, виждате една нищожна част от каталозите, които излизат за всички тия художници. Има постоянно енциклопедии, които делят художниците по години на раждане, по десетилетия, техники и всичко останало, така че когато човек има желание, има какво да научи и да прочете, така че той изключително много навлезе в тази материя за съвременно италианско изкуство и за неомодернизма, който галерията Фрам Арт Студио излагала от началото на 70-те години. Тази галерия е една от първите изложби, които е направила на Марсел Дюшамп. Също така изключителни известни художници ме дала път, като Денис Опенхайм, като Алан Капро и тук намиращите се италиански художници, които са родени през 30-те и 40-те години, когато галерията е тръгвала, са били съвсем млади хора, или не навършили 30 години, или току-що навършили. Бруно Донцели, Кончето Пуцати, Серджио Данджело, Лучио Дел Пецо, на който са скулпторите, но хора, които годината на раждане са им позволили да контактуват с някои от най-големите италиански художници, специално Лучио Дел Пецо е основал известната група в Неапол, група 58, с Джорджо Ди Кирико е работил, с Карло Кара, с Макс Серът е работил при него, с емблематични имена за съвременното изкуство, които са били активни до края на живота си, който в края на 60-те и 70-те години са били живи повечето от тях и са работили активно, така че това поколение от 30-те, 40-те години в италианското изкуство е хванало легенди на модерното изкуство. Вие, доктор Вълчи, сте близък с Славчо Георгиев и преди неговото заминаване за Италия. Впоследствие поддържате активна връзка с него в телефонни разговори, впоследствие по новите медии, по скайп и така. Вие сте се чували с Никола Инчисето или той ви е предал неговите... Чрез него, да. Не, чрез него ваши разговори, вие сте били поканен в Неапол от самия Никола Инчисето. Да, за съжаление така не стигнах. Но той ми беше отправил покана, тъй като аз ги консултирах предимно за здравословното състояние. Той вече беше на пределна възраст. Човек, който е живял живота си много бурно, много интензивно и който е оставил следа, действително и като архитект, и като бизнесмен, и като галерист, колекционер, в кореспонденцията, която също съм виждал, нали, на Инчисето с някои от най-големите имена, които споменах, с изключително голямо уважение се отнасят към него, изключително голяма любов, защото освен бизнес, той просто е бил действително меценат и е спомогнал много, нали, като спонсор на тези художници, което за съжаление в България няма такива хора, или поне рядко се срещат, които да имат и културата, и желанието, и ентусиазма да направят това, което той е правил за младите тогава художници. Ние разговаряхме с вас предварително, когато
когато се създаваше плаката на злотата, на плаката използваме едно произведение на Марсел Дюшамп, неговия фонтан, който е и най-известното, може би да, за широката публика. И това произведение е направено значително по-рано. Марсел Дюшамп учил преди откриването на изложбата. Да. 68-ма година. Изложбата в Рам Арт Студио е края на 74-та и 75-та година. Но открита с негова изложба... Една от първите изложби. Да. Изглежда по времето, когато галерията прави своята програма или прави своите програми и изложби, за да заяви своите параметри или линията, по която се движи, тогава залага на имена със световна известност, като Марсел Дюшамп, и след това ги потвърждава в дейността си с хората, които виждаме по-късно, които продуцира, които меценира и така нататък. Вие сте колекционер, което не е тайна за хората от Видин. Колекционирате българско изкуство също, стари майстори, в достъпната им форма, смисъл в нещата, които пазара предлага като рисунки, като неща, които имат по-достъпна стойност. Мислите ли, че състоянието на колекционерство е неглижирано по някакъв начин в България или въобще не е развито? Как според вас човек, който е вътре и като съпричастие вътре в тази дейност, как намирате това нещо? Какво е отношението към това? Имате ли колеги? Имате ли с кого да споделяте тук в града? За съжаление, май почти не. Първата картина е Купик на морето. Един акварел на Върбан Христов. После разбрах кой е Върбан Христов, русински художник, който от години живее във Франция. Хареса ми акварела и се оказа, че още с първата картина, която съм купил, съм направил добър избор, защото той действително беше качествен или най-качественото от това, което се продаваше там, нали, като картини пред на едно площадче в Несебър. В стария Несебър, да. От тогава не съм спирал, както казахте, според финансовите възможности, които за съжаление не са големи през годините и това е било и за сметка на близките, добре, че се съгласяват и това и доста големи лишения, но съм гледал в годините, когато мога да купувам неща. Вие най-добре знаете, тъй като предимно сте ми подарявали, купувал съм според и знаете на какви цени сте ми. Действително е така. Така че благодарение на разбирането на приятели художници и на приятели, както действително има някаква съдба, има някакво предопределение. Ето историята с Славчо и с това показателна, че когато човек, аз съм говорил и с други хора, които колекционират нещо или искрено така го харесват, че когато човек иска нещо, се понякога по неведоми пътища се получава тези неща, абсолютно всичко ми е подарено, без да вложа една стотинка в него. Смятате ли, че ще бъде полезно? Галерията може да потърси в себе си потенциала или екипа на галерията да потърси потенциала да организира едни семинари, да ги наречем така, едни разговори за колекционерство. Може да поканим и лектори, може да разговаряме за различни теми, да включваме филми, които са показват примери от световната практика в тази област, да показваме изложби, както е тази, нали, може да... Това е едно начало и от всяко добро начало могат да се породат идеи. И мислите ли, че... Това е към всичкия този въпрос. Мислите ли, че това е любопитно за нашия съгражданин и това може да се окаже полезно и да отключи
и да отключи някаква полезно действие в тази посока. Как ви се струва? Дали, защото все пак всички усилия са добри, когато са премерени, когато са във верния контекст. Ние може да си говорим за изстрелване на ракети, но ние се занимаваме с изкуство и евентуално бихме могли само да помогнем на хората, които имат вътре в себе си, са усетили нуждата да общуват с изкуството и да искат да притежават това нещо, което е нормално човешко желание да притежаваш изкуство, да си в някакъв контакт с него и да практикуваш тази дейност, която е достойна. Мислите ли, че това нещо би било нормално, естествено? Не го правят повечето галерии, но да кажа, че аз това се породи от случай, от разговора сега. Аз нямам знанието дали това се прави някъде, но най-вероятно са водени такива разговори и такова намерение са имали и други хора. В България има закон за колекционерството, то би могло да, нали, едни такива предавания да внесат яснота или да разговарят и на тези теми, нали, евентуално. Така. Вие как мислите? Да, абсолютно, абсолютно необходимо според мен. Това има смисъл, събирането на картини и общуването изкуство, само ако е споделено. Ако е споделено, тогава човек осмисля всичко това, иначе другото би било една манящина и трупане на това или на предмети, макар и красиви, макар и картини. Знаете колко време човек трудно се решава да сподели, в същото време това са съкровени дейности. И ние дълго време обмисляхме и тази идея така озряваше дълго време, не е другото. Не е толкова просто, но... И за това се съгласих да ги покажем тези неща, макар че, както казах, аз българското изкуство, било стари майстори, било съвременно изкуство, то ми е слабостта, но получавайки тези неща от Славчо, аз започнах и навлизайки в материята, четяйки литературата, започнах да харесвам модерното изкуство. Съвсем честно казано, изначално аз имах много резерви към модернизма. Аз разказах на колегите, бях изключително впечатлен вчера. Вчера влизат двама туристи, семейство, англичани от Лондон, които се потопиха в тази изложба, които изключително бяха изненадани, влизаха и анализираха между тях си всяка работа, в детайли, обсъждаха. Беше удоволствие да ги гледам. Изглежда като хора, които са живели в този свят по това време, когато са създавани работите, те ги чувстваха съвсем тяхно поле, тяхна среда и се чувстваха съвсем естествено това, което ние не наблюдаваме в хората от Видини или хората, или българите, които влизат тук, те предимно се спират или тяхното внимание насочено към старите майстори. А това е някак си остава на заден план, остава като че ли неразбрано и като всяко неразбрано нещо иска да бъде обговорено, най-малко да се поясни, да се говори. Това са едни течения и направления в изкуство, които не са се случили в България. По някакъв начин България не е преживяла този естествен контекст, в който се развива изкуството в Западна Европа, по обективни причини. Наваксването също не може да компенсира ускореното наваксване след 90-те години, след промените, не може да компенсира липсата, но това не значи, че това не трябва да се прави. Направих това отклонение, за да вмъкна в разговора на това, което ме впечатли вчера. Много приятно. Като се върнем в тази пандемия.
Върнаха се втори път, не им се тръгваше от тук. Изключително бяха впечатлени и изненадани, че във Видин, в един малък град, където не очакват да се случи това нещо, виждат изложба, която по някакъв начин може да видят в съседната улица. Те бяха Челси от Лондон. И това ни, така, ни даде самоувереност и по някакъв начин се почувствахме удовлетворени, разбира се. За това нещо нашите съграждани нямат никаква вина. Ето аз съм един от тях. Твърде малък съм бил, когато са създавани тези неща. Като съвсем малък си спомням, че съм чувал както за културната революция в Китай, която е отразена тук в поп-арта на Брандон Цели, така и за сексуалната революция в Америка. Разбира се, и двете неща са били представени крайно негативно. Така че на какво да се сърдим? На хората в никакъв случай, както ви казах, аз съм от тях. И Неапол като град и като център на много култури, Италия като страна са едни от флагманите на изкуството, това всеки го знае. Така че някои от тези неща е имало изключителна комуникация между художници, не само италианци, между французи, англичани, американци, голямата част от тези, които е работила в Рамарт студио са американци, Денис Опенхайм и Рей Джонсън и Алън Капро и други големи имена, Джордж Брехт, един от най-известните на флуксуса майстори и създатели. Така че просто други са условията. Законодателството ни също, известно е на всички, че нашите майстори, има списък, който са били забранени за износ извън граница, които са най-значителните ни художници. Така че няма как. Българското изкуство за мен е изключително качество, но имаме изключителни майстори. Просто те са имали нещастието да попаднат в тези ограничения във времето, което са живели, особено след 44-та година. И не са могли да бъдат презентирани и показани на Запад, за да се видят. Да се надяваме, че сега с промените, които са, постепенно, както европейците ще видят нашите майстори, ще ги оценят, мисля, защото те заслужават, така и ние ще видим какво са правили хората в Европа. И поп-арта е стил, който е останал в историята на изкуството, в луксуса, е легендарен на хората, знаете, една от тях е Йоко Оно, които от най-видните представители на флуксуса, Йозеф Бойс и споменатия Джордж Брек, който почина преди по-малко от 10 години и беше легенда в Кьон и в Германия. Така че те първа дано отварянето и членството. Доктор Бойчев е енциклопедичен в това с голям... Нямам големи претенции за това нещо, но дългите занимания с това нещо. Това специално за мен, аз го използвам, за да релаксирам по някакъв начин. Никакъв начин не искам да звучи като комплимент за нашите художници, а е дълбоко осмислено убеждение, но както за италианските художници има издадени каталози, литература, биографии, очерци, монографии, огромни каталози, така мисля, че българските художници, старите майстори, които вече ги няма между нас и съвременните художници, включително и седящите тук като нас художници Богдан Александров и Димитър Качев са достойни да това, което съм виждал и това искрено убеждение, освен тех и другите художници, които имаме щастието във Видин да живееме с тях, Анета Другошанов, Георги Петров, Чавдар Петров, Митко Вецин, Васил Велков, всички от времето, което ги познавам, изкуството им, което познавам, действително заслужава да бъде популяризирано и направено. За съжаление липсват тези неща. Аз, който освен картини, със същото желание търси литература, нали, за изкуство.
Богдан знае, че това е така. И ето, има много повече за италиански художници, отколко за български. Съм могъл да намеря всичко, което излизало в последните години. А без достатъчно подкрепа и достатъчно литература, имаше списание изкуство, което също изчезна от това. Преди това имаше картинна галерия, която изчезна много рядко. Се говори да бъде... Излезе първа част на Димитър Аврамов, летопис на едно десетилетие, и втора част така и не излезе за 60-те и 70-те години художниците. Така че, ако така продължават нещата, дори хората, които имат огромно желание, сега не са мнозинство, да бъдем честни, от населението, но които имат голямо желание да прочитат и да се запознават и с репродукции, и с материали за българското изкуство и за българските художници, има труден достъп. В този смисъл много лесно започва разговор за подмяната, когато липсват документите, когато написаното отсъства, то тогава откриваме сто за подмяната на нещата, за подмяната на нещата в изкуството. Изкуството, което е твърде субективно, и такава подмяна е твърде възможна, разбира се. От 4 месеца, но вече може да издаде един, да направи един сайт със свои плакати, които са за всяка изложба. Вече може да го наречем и като традиция, която остава. Има един конкурс, който се провежда всяка година в Смолен, и който е конкурс за плакат на музейна тема или на музейния плакат. И ние като музей най-вероятно ще участваме с тези плакати и да пожелаем на Михайла да следващия път разговор да бъде за нейната награда, за спечеления конкурс. Да, да. Куфъра остава отворен. За още колекция. Всъщност ние успяхме да покажем, нека да си го кажем направо, ние показахме толкова работи от колекцията, за колкото имахме стъкла. Ние имахме точно толкова стъкла, колкото показахме сите. Можеше още толкова да бъдат наредени по два или на три реда картините. Това е една изключително значителна колекция, която аз съм убеден, че един ден ще стигне до най-достойните места в нашата страна.